Добре, нека се потопим в една тема, която наистина променя начина, по който гледаме на теглото. Постоянно слушаме за калориите, нали? Но какво, ако ключът към всичко се крие в една доста изненадваща връзка? Тази между масните киселини и начина, по който тялото ни всъщност складира мазнини. Това е един анализ, който отива далеч отвъд простата сметка приети калории срещу изразходвани. И нека започнем с едно число, което е меко казано стряскащо. Според последните данни, цели 43% от възрастното население по света се определя като страдащо от наднормено тегло или затлъстяване. Това е огромен брой. Той ни показва, че проблемът е наистина глобален и, за съжаление, продължава да расте. И това ни води до един много важен въпрос. Щом всички знаем основната формула за отслабване, защо тогава тези проценти не спират да се покачват? Може би, само може би, традиционните обяснения пропускат нещо. Един по-дълбок, често пренебрегван фактор, който действа на клетъчно ниво. И така, къде се крие този скрит виновник? За да го намерим, трябва да погледнем малко назад във времето. Оказва се, че коренът на проблема може да се намери в една наистина драматична промяна в храненето ни, която се е случила, в съвсем близкото минало. Ето как изглежда тази промяна в картина. В продължение на хиляди и хиляди години човечеството е еволюирало с диета, в която съотношението между омега-6 и омега-3 масните киселини е било в перфектен баланс, 1:1. С идването на индустриалната революция и масовото навлизане на преработени растителни масла, този баланс тотално се разрушава. И днес, при много хора, той достига до 20:1 в полза на омега-6. Добре, кои са главните действащи лица тук? От една страна имаме омега-6 киселините. Намираме ги навсякъде. В преработените храни, в растителните масла и когато са в излишък, те насърчават възпалението в тялото. От другата страна са омега-3 от мазна риба, ядки. Те пък имат мощен противовъзпалителен ефект. И тук идва ключовия момент. И двете са ни нужни. Проблемът не е в тях, а в съотношението им. Нека сега да видим как точно този дисбаланс в храненето влияе на телата ни, защото не говорим за някакви абстрактни понятия, а за съвсем реална верижна реакция, която се случва на клетъчно ниво. И тук става наистина интересно. Говорим за директно въздействие върху самите масни клетки, които се наричат адипоцити. Изследванията показват, че излишъкът от омега-6 не просто стимулира образуването на нови масни клетки, ами може да ги направи и по-големи. А омега-3, тя прави точно обратното. Помага за транспортирането на мазнирите извън тези клетки. Това илюстрира перфектно как се завърта един порочен кръг. Представете си го така. Всичко започва с високия прием на омега-6. Това води до хронично постоянно възпаление в тялото. Точно това възпаление кара клетките ни да станат по-малко чувствителни към инсулина, развива се инсулинова резистентност. И когато това се случи, тялото просто превключва на режим складиране. Вместо да гори енергията за гориво, то започва да я трупа като мазнини много по-ефективно. Но има и добра новина. Този цикъл не е необратим, той може да бъде прекъснат. И сега ще обърнем поглед от проблема към решението, където омега-3 се очертава като нашият ключов съюзник в тази битка. И така, как точно омега-3 успява да прекъсне онзи порочен кръг? На първо място те действат като един вид пожарогасител за хроничното възпаление. Това от своя страна сякаш събужда клетките и възстановява чувствителността им към инсулина. А резултатът – тялото спира да складира енергия толкова агресивно и започва отново да я изгаря ефективно. Разбира се, всичко това не е просто теория. Нека да преминем към научните доказателства, да видим какво всъщност казват клиничните проучвания по въпроса. Този цитат е изключително силен. Той е от заключението на научно изследване, проведено с жени с наднормено тегло. Изследователите са толкова убедени в това, което са видели, че директно препоръчват омега-3 като терапевтично средство. Това е много сериозно твърдение, което е подкрепено с данни. А ето и съвсем конкретни резултати от проучване при мъже. На група от 40 мъже е даван по 1,8 грама омега-3 на ден.
резултатите са просто категорични. Значително намаляване на общия процент телесни мазнини, като най-силно изразен е ефекта в областта на талията. А това е важно, защото точно там се натрупват най-опасните висцерални мазнини. Сега пригответе се за нещо наистина впечатляващо. Оказва се, че омега-3 има и още един – скрит кос. Тя действа като катализатор, прави протеина, който приемаме, по-ефективен. Как? Ами подобрява чувствителността на мускулните клетки към аминокиселините. Това на прост език означава, че тялото по-лесно изгражда чиста мускулна маса, а повече мускули означава по-бърз метаболизъм. Добре, след като разбрахме какъв е проблемът и какво е решението, идва време за най-важната част – как да приложим всичко това на практика. Нека да видим кои са стъпките, които можем да предприемем, за да си върнем баланса. Планът за действие трябва да е цялостен. Разбира се, на първо място е увеличаването на храните, богати на омега-3, като мазна риба и съответно намаляването на преработените храни. Но балансът не е само храна. Качественият сън и управлението на стреса също намаляват възпалението. Редовните упражнения подобряват инсулиновата чувствителност. И нещо много важно – да се научим да четем етикетите, защото омега-6 се крие на много неочаквани места. И така. Нека завършим с този въпрос, който да остане за размисъл. Когато погледнем храната в чинията си, може би вече няма да виждаме само калории. Може би ще виждаме нещо много по-важно. Дали даваме на тялото си инструментите да се бори с възпалението или неволно го подхранваме. В крайна сметка, изглежда, че балансът е в нашите ръце.